Аз съм Атанас Христов и това е ден едно от предизвикателството, което си поставих сам, а именно да говоря 30 дни пред камера и да видя как ще се подобри моето поведение, как ще се подобри моето говорене пред камера и да видим докъде ще стигна. Сега ще ви обясня защо реших да правя това предизвикателство, как ще го направя и ще ви разкажа и също малко за себе си, защото именно това е днешното предизвикателство. Реших да направя това предизвикателство, за да започна YouTube канал. Искам да направя това от много време, но винаги когато съм започвал да правя този канал и започвам да записвам видеа, виждам как ми липсва добро поведение пред камерата и не мога да се позная, защото по принцип, когато съм с хора, общувам доста свободно, нямам никакви проблеми. И това, че не мога да позная себе си пред камерата, винаги ме е спирало. Правил съм опити, но явно никога не са били достатъчни, за да мина тази бариера. И затова гледах разни методи, чрез които да преодолея това препятствие и се натъкнах на такива предизвикателства, 30-дневни предизвикателства, където всеки ден човек говори по различни теми. Обаче там ги показват разни гурута, хора, които продават такива курсове. Аз съм беден студент в Германия и нямам пари за това. Затова отворих ChatGPT и написах какво искам да правя, какви са моите цели. И му написах, че искам да ми даде 30 теми, които да говоря, като започне от по-генерални, по-общи теми към по-специфични. И затова днешната тема е да разкажа за себе си, защото всеки знае собствената си история и наистина това е най-лесното нещо, което може да човек да разкаже. Всеки знае какво е преживял, какво харесва, какви са му хобитата и мисля, че бих се справил с това. И нека да започна. Аз съм Атанас Христов и съм студент в Германия. Тук съм от 2 години, уча бизнес администрация. По принцип съм от Бургас и нямам търпение да се върна лятото, защото вече хората ходят на плаж, а тук при нас е доста студено и все още уча, а в България всички са във ваканция, което не е приятно да гледам как моите приятели излизат. Аз седя тук само затворен и уча макроекономика и такива тъпоти. Но всеки каквото се е избрал. Така, да премина към своите хобита. Много обичам да чета, да се занимавам с маркетинг, макар че още не се занимавам сериозно, но вървя към тази посока. И ще разкажа сега по-подробно за това. Също обичам да ходя на фитнес, да съм активен, да въртя кебабчета на скара, да ги ям след това. Да. Много обичам да чета, както казах, но в България започнах, никога не бях чел книга така сериозно и да ми харесва до 11 клас, защото винаги е било на сила и никога не е било по мое желание. Книгите от училище никога не са ми доставили удоволствие, но в 11 клас не си спомням коя е първата книга, която прочетах, но много ми хареса и започнах да търся сам книгите, които ще чета, които са ми интересни. Започнах да гледам разни хора в YouTube, които препоръчват книги, които трябва да прочетеш. И все още чета класики, защото това така ми харесва най-много. Обичам много и научната фантастика и утопиите като 1984, антиутопии. За маркетинга в университета уча много предмети, защото не знаех какво точно искам да уча. И така на принципа на изключването видях, че статистиката не ми харесва, след това видях, че правото ми е супер скучно и така с всеки един предмет. И така остана маркетинга накрая, като си търсих работа доста време, но ми казаха, че нямам нужните умения. Затова почнах да ги придобивам сам, като се научих да работя с Photoshop, учи се да пиша, т.е. копирайтинг. Уча се също да правя реклами, което все още е без особен успех, защото нямам бюджети, но всичко се случва малко по малко и човек има ли желание.
Също един любим цитат от една от любимите ми книги е така ли, един любим цитат от една от моите любими книги е и когато човек иска нещо достатъчно много, цялата вселена му съдейства да го постигне. Този цитат е от книгата Алхимикът на Пауло Коелho и силно мога да я препоръчам на всеки. Просто тая книга е Game Changer. Накараме да мисля по-сериозно за нещата и че нищо не се случва без човек да положи достатъчно усилия, за да го постигне. Също ми е много интересно да чета философия, особено стоицизмът ми е едно от любимите неща, но в този канал ще говоря след време живот и здраве, като се науча да говоря пред камера по-сериозно за философия, наистина по-сериозно за темите, които ме интересуват. Но сега започваме така по-лекичко. На фитнес ходя тук в Германия, макар че изобщо не ми харесва фитнеса, но такива са условията и се примиряваме с това. И за този експеримент искам да кажа, че е най-добре за една тема човек да говори между 5 и 10 минути и ще се опитвам да спазвам този формат и ще качвам всяко едно видео без обработка, за да видя накрая на този 30-дневен период как се справям, какъв прогрес имам и ако е успешен, надявам се да е успешен, ще направя нещо като съвети човек как да мине през този експеримент и ще бъде също много лесно за хората, които искат да го направят също, да видят как аз съм го направил и затова именно и го записвам. Така мога да завърша това видео и да ви кажа, че мисля, че ден едно беше успешен. След време сигурно много ще кринжам като го гледам, но това е. Всеки започва от някъде. Някои са по-напред, други са по-назад. И така, ще се видим отново утре.